Намираме се на язовир Копринка, въпреки дъждовния ден. Всички риболовци от цяла България са се събрали, за да се вземе някакво решение срещу браконьерите. Да видим какво ще ги правим тези хорица. Защото браконьерската сган няма спиране, освен ако не сме заедно срещу тях. Виждате, че ние от Сдружението на пясъчни, които го опазваме, също не е трудно да се оправяме, но ако сме всички заедно, ще можем. Вижте колко хора има, които са с нас заедно, въпреки дъждовния ден, на язовир Копринка. Дано всички заедно да успеем да се преборим и да сменим и законите за риболовството в България. Давам на всички прошка, освен на браконьерите.